Що се занимаваш с мене, бе? Какъв си ти, бе? Малък си като мене, Аме обратното. Аз съм по-голем от тебе. Имам пистолет. Мога да те застрелям на минутата. На минутата да те застрелям, ама няма да го направя, защото ще ме вкараш в затвора. Да. Каквото си чул, бе, брат. Два лева имаш ли, бе? Аз имам 20 лева на пари, бе. Къв си ти, бе? Тъпак. Ти си тъп. Аз не съм. Ти ходиш на училище. Аз не. Тарикатите не ходят на училище. Ти са тъпака. Аз съм тариката. И преди беше тариката, но се преобърнаха нещата. Аз станах тариката. Ти не. Ти стана лайнара.